Джентът ди сера, грация, фанати че. Ето и отново, след като губих и му взех парите, фърли още пари за пакети. Вече започваме с кредитната карта. Ние сме мафията, ти мафията не можеш да я победиш. Кой ще отваряме първо? Да пуснем 100 лева да загубим. Аре, то, искаш ли? 100 лева, които ще ги спечеля после от него и ще си ги взема пак, брат. Отваряме ли ги? Почваме да отваряме. Давай, братле. Първи пак опенинг. Нищо за всеки. Нема борт, леле. Нема борт. Пошака да ми взимат парите ти от тей. Ще ги изчупа от бой. Как от тей? Викаш, я пак го кажи. Не говори, прибери всичко там, после да ги гледам, да ги давам. Абе не бе, всичко давам на трансферлист. Точно така. Дай поне пари да изкараме. И без това не имаме нищо. Аз не съм играл. Добре, че съм аз. Чакаме Кристиано Роналдо в нашия отбор. Айде, Роналдо, иди. Епа, няма, бе. Пак ли няма, бе? Окей. Okay. А, отиваме на мегапак, не ме интереса. Какъв мегапак? Това по-скъпото ли, бе, брат? Да. 1000 къде струва? И Фред е колко кой? Фред Флинкстоун. За какво ми е Фред Флинкстоун? Що му от Манчестер Юнайтед може? Мафията ще закупи Манчестер Юнайтед в някой от епизодите. В не, бе, не знам. Да кажи какво да... То пакет не става, да промени така. Пробваме един такъв, айде. Локал. Типа много бързо ги знаеш, бе, брат. Испания. Сием. Валенсия. Ужас. Парехо. Струва ли пари? 47 пейс, боже. Той ще струва максимум, сигурно. Мисля, че моята възрастна баба, 92 годишната Леля Донка е по-бързо от него. Той е 30 000 ли струва? Не, 20, извън. Е, значи е добре. Доволен съм. Вече не имаме уиски, брат. С колата съм. С Бентлито, знаеш. С Бентлито. Ще пия вода. От тази червената. Кой да отваряме, брат? Аре пак един. Давай пак. От 1000 ще отваряме ли един? Няма нищо ли? Ей, леле. Това сигурно е Лукас. Той е ефтин ли е? Да. Даже. Леле, какви футболисти се паднах. Сан Сиро да го продам, не? Не! Това е отбора на мафията в стадиона! Продам, как ще ми продадеш? Пикселно да го. Верно ли го продам? Ей! Искаш ли да си имаш работа с мафията? Ще продадеш ти Сан Сиро? Аре, нещо да пестиме, гледай колко бързо пари изхарчихме. Да отворим един от 1000, ама не, няма се падне нищо. Отвори ни от 1000, айде! Няма се падне нищо, бате. Даре ще се падне. Прекръсти се! Да, се кръсти. Да, локал! Добре, чакай. Моля ти се, пътни се! Моля ти се! А! Бразилия! Ау! Кой е това? Каземиро! Добре, Каземиро! Добре! Браво, бе, момче! Браво, бе! Той струва пари! Поне 100 кеа! 100! 100 кеа! 100 000 лева! 100 кеа! 100 000 лева! Е, не! Под 90! Е, 35-40! 30! Нищо, добре! За теб, бе! За твоя пакет! Гране, Каземиро! И бе, ние да не там. Сега вече трябва да пестиме. По-добре отваряме от тия според мен, не знам. Виж, ще пробваме от тия. Да, пробваме от тия. Много бързо ще ни свържат това. Каземиро не е зле, бе, брат. Не, бе, локалата и скипнам. Даже не остави на хората да видят кой е това. Е, какво е гледа? Па ще изкараш някакви пари, поне 100 000, кой е с какво? 100 000, кой е 100 лева, батко? Ти оти си аз за тия пари работим цяла седмица. Ця, пак ли така? Стига вече за тия. Отваряме един от 1000 и приключваме епизода. Марио Манджуки, струва ли пари? Отвори един от 1000 и да приключваме. Абе от 1000, бегат от 1000, 200 на сил за драфт. Нищо няма стане, по-добре отвориме. От 1000 миналия път се падна Каземиро. Айде, обръщи се. Леко мина. Няма да гледаш. Няма да гледаш. Последен пак. Па си разби главата. Кура ми Янковат. Как се казва това, аз не знам как се казва. Канабри. Канабри? От 50 000 пакет, човек. Това е... Това е престъпление срещу човечеството. Повече пари няма да дам. Това е пак опенинга. А ти има само 200. Другия път. Чакайте драфтове, мрафтове и какво ли не е. Още другия път паши и ще му вземем пари. Не, не, повече пари нямаме. Да събереме 150-200 ка да направим този отбор, вижте го отбора на УЕСОП отбора. За 15 000 отбора. Отбора струва 15, сега ще стане 115. С 100 лева фърлихме от кредитната карта. Майко. И 50 му дадох на тоя и аз съм фалирал. Айде чао, бегайте си, играйте, абонирайте си, цъкайте към банката, мафията е тука.
Чао!